Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Николай Иванов пита, защо Фелипе Маса не стана световен шампион през 2008 година? Това е една тема, която в крайна сметка аз мисля, че сме разисквали преди. В 2008 година в списанието ни подробно сме писали първо развитието на всеки един състезателен уикенд, начина по който се развиваха автомобилите на Ферари и на Макларен като основни конкуренти, всичко това, което се случи детайл по детайл. Аз съм си говорил с Фелипе, спомням си, беше един много приятен, много интересен разговор. Веднага след като беше напуснал Ферари, отиде в Уилямс и съм му задал доста въпроси точно за 2008 година, като отговорите му в крайна сметка бяха свързани с това, че много елементи са довели до тази загубена титла в последната обиколка на състезанието в Бразилия, когато Льюис Хамилтън в крайна сметка успя да стигне до петото място и да го изпревари с една точка, нищо, че семейството на Фелипе и в Ферари бяха започнали да празнуват спечелването на титлата. Според него, например, факт е, че да речем, ако състезанието в Сингапур се беше развило по един малко по-различен начин, той можеше да вземе важни точки. Или, примерно, надпреварата в Унгария, но Фелипе ми е казвал, нещата са винаги такива, каквито са. Да, шанса играеше своята роля, но лош шанс имаше за Льюис, лош шанс имаше и за мене. Аз не търся вина в никого и в нищо. Просто нямах достатъчно късмет, може би, за да спечеля титлата. От такава гледна точка, много световни шампионати могат да бъдат разгледани, че шанса е играл основна роля при тях. Фелипе направи много добър сезон през 2008 година, постигна наистина отлични резултати. Кими, който беше шампион от предходната година, първо, че вероятно не беше в същата степен мотивиран. До някъде и отбора на Ферари работеше за Фелипе, който беше оставил доста труд в Маранело. И по един или по друг начин си мисля, че това бе вероятно неговата година. Но куп събития реално му попречиха и той самия си дава сметка за това да стигне до титлата. Например, той каза, повредата в двигателя в Унгария, тогава, когато той реално държеше състезанието в ръцете си, победата беше за него, беше един такъв елемент. Но повреда в двигателя е причина за загубата или спечелването на не една титла, така че това е част от спорта. И връщайки се назад, той каза, аз съм просто доволен от това, което се случи с цялата ми кариера. Факт е, че не успях за малко, но все пак съм щастлив от начина, по който се развиха събитията, иначе всичко останало, което беше в този сезон, за мен ще си остане като много скъп спомен. Пита го дали си е говорил, примерно, и с Пат Саймънс, тъй като те тогава бяха заедно в Уилямс за състезанието в Сингапур, което също се смята за един от моментите, в които се е обърнал в крайна сметка хода на съдбата, на събитията. Той каза, да, говорил съм и то не веднъж и доста дълго, но това, което си казахме и което аз му казах, мисля, че ще си остане само между нас. Така че такива са събитията, но много пъти наистина в историята на спорта един или два детайла в един сезон могат да решат изхода от него. Спомням си също така, че в Макларен бяха много-много внимателни в изграждането на последното състезание. Бяха проверили автомобила на Хамилтън два пъти, абсолютно всеки детайл. Той не беше възможно най-бързия, но трябваше просто да бъде достатъчно издържлив, да няма каквато и да е повреда в колата. И нещата се получиха, така че Фелипе не успя да стигне до шампионата. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.